Здравейте хора, как сте? Искам да ви насърча накратко с едно нещо, което вярвам, че Господ влага в сърцето ми, и то е относно очакването. Всеки един от нас има очакване и ние изграждаме нашето очакване по някой път от хора, по някой път от ситуации, по някой път от Господа като вярващи и като християни, разбира се. Но аз искам да говоря и това, което искам да ви насърча сега, е, че ние всъщност винаги във всяка една ситуация, във всеки един момент от живота си трябва да насочим нашето очакване на Господа. Много пъти, когато ние насочваме нашето очакване към хората, много пъти ние, когато насочваме нашето очакване в различни етапи, в различни ситуации от живота си, става точно така, че ние по някой път сме разочаровани, по някой път остава неизпълнено нашето очакване, по някой път стават неща, които не сме желали, по някой път си казваме и дори може да стане момент на огорчение, момент на непростителност, но аз искам да те насърча. Господ има изцеление за тебе и винаги насочвай твоето очакване да бъде според Божите обещания, според Божието Слово и според това, което Господ е говорил в живота ти. Дори по някой път Словото ни насърчава, дори по някой път ние да сме се фокусирали в една посока или наляво, или надясно, не е късно за тебе, не е късно точно сега, в този момент, в ситуацията от живота, която си, винаги очакването на сърцето ти да бъде насочено към Господа. И аз вярвам, че това е нещо, което ще обърне нещата, това е нещо, което ще ти даде пробива в живота. И вижте, по някой път, когато ние изграждаме очакване, може би е точно като този куция човек, който беше пред така наречената красна врата, Деяния на апостоли 3 глава ни казва. Той като видя Петър и Йоан да отиват в часа за молитва, Словото казва, че той имаше очакване в живота си. Той очакваше нещо от тях. И вижте, много пъти ние може да сме като него и да очакваме, може би, нещо моментно. Той очакваше, може би, да му дадат някакви пари или да му дадат някаква временна помощ. Но Петър му каза: злато и сребро нямам. Или той с други думи му каза: не е това основното, от което ти имаш нужда. Но той му каза: това, което имам, това ти давам. В името на Исус Христос Назарянин, стани и ходи. Така че ако ние погледнем към Господа, Той не просто ще запълни временна нужда, но Той ще даде пълния пробив, Той ще даде пълната свобода в твоя и в моя живот. Така че насърчавам те, настрой очакването си от Господа. Ако това клипче ви е насърчило, долу отдясно на вашия екран ще видите едно червено бутонче, на което пише Subscribe. Така ще може да се абонирате за канала ми, да гледате всички видеа, които съм качил, и да следите за следващите видеа, които ще качвам. Така че ще се радвам това да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте, споделяйте и се абонирайте за канала ми.